Сега ще дам един пример. Сега, той е много такъв, ама човек мога го разбере. Аз съм сложил един плакат, който е с еволюцията и как нали стига до IT човек там, как вървят пред... Нали, вие знаете. Да, и слагам ни плакат и колежката, която е много готина по рисуване, тя е много творчески човек, ми каза, ви сега ще направим плакат, ти моите 20 кинта, там ми даваха примерно 20-30 кинта, вземи друг плакат и аз вземам още един плакат, който е как, примерно, Android яде iPhone, нещо такова. Мисля, някаква така закачка. И в един момент трета колежка разбира, че аз имам два плаката и се отива, се оплаква, защо аз имам два плаката, при положение, че трябва да имам един. И също... Тия плакати? те си ни ги слагаме в стаята. Разбираш ли? Защо са отпуснали повече пари на мен, а тя има един. Отпуснали сте 20 лева. Примерно, да, 30 лева. 30 лева за нов плакат. Да, този плакат всъщност колежката по рисуване ги казва, вземи моите 30 лева, защото ние се нарисуваме плакат. Тя си дарява плаката. Те ще се нарисуват. Тя жената си рисува. Да, и на това им прави впечатление. И в един момент... Не може. Да. И всъщност... Това не се счита за нещо, как кажа, т.е. ти усещаш едно затягане, следят какво правиш, как го правиш, защо го правиш. Не се чувстваш спокоен от тази гледна точка. Тоест, доколкото схващам, в училището частното, не знам как е в държавните, дали знаеш, но в това, което разбираме, че там дори учителите не работите заедно като един отбор. Абсолютно да сте си съотборници, които имат една и съща обща цел, която би трябвало да бъде учениците да просперират, да успяват в живота и така нататък. Всъщност вие се занимавате, или това, което ми казваш, с някакви такива злободневни... По-скоро да фитнете в системата, да не излезете от системата, системата да не ви докопа, че нещо не сте направили. Точно така. Нещо, което бих казал, първо, аз си мислех, че наистина е по... тимворк, обаче не е тимворк. Има неща, за които може много да се подпомагаш с други учители. Има и хора, които наистина много сътрудничат. Въпросът е, че като цяло учителската работа е много индивидуализирана. И то малко има един елемент, защото всеки учител си, то е много лично това. Защото ти като работиш децата важно те харесват да прави. И примерно, ако някой друго харесват, нали, примерно тебе те харесват, пък нали, някой друг не го харесва толкова и той не се чувства комфортно от това. Въобще бих казал, че е изключително индивидуализиран, даже по-ми изглежда индивидуализиран от работа на един програмист. Казвам го, защото програмистът, колкото не си има някакви неща, които той трябва да екипно да синхронизира, докато тук е по-малко. По-скоро са порядки, които са в самото училище. Стигнем до там, си говорихме в предварителния разговор, че ето един пример, който дискутирахме, нали, ти учиш по химия за атома от химическа гледна точка, по физика за атома от физическа гледна точка. Ами ако тия двама учители се синхронизират и го направят това нещо така, че да е свързано, то тия деца наистина могат да разберат много по-ясно, нали, това, което го учат, а не едното го учим сега, другото след 3 години или след 2 месеца и ти не мога да видиш някой. Много е трудно, докато и ние точно това ще си говорим по-нататък за примерите от други държави. Аз съм чувал, нали, за скандинавските, нали, системи, как те са точно такива. Нали. Ти имаш за целия клас, да го кажем, някакъв фокус примерно за месеца или за седмицата и всички, които преподават, те си обграждат, нали, фокуса, темата от различна гледна точка. И реално след това децата излизат с много по-ясна представа, нали, за субжекта, за темата, която... тук казваш така, че те имат обща цел, в смисъл учителите... Обща цел, имаш отборност. Учители, които имат обща цел да научат децата нещо. А тук това, което Митко разказва, е, че имаш отделни учители, всеки си знае неговия си предмет и се интересува от неговия си материал, да си го преподаде в конкретиката, която му е зададена, без даже не се интересува какво правят тук колегите.